Здравейте, приятели! Здравейте, хороигралци! Здравейте, любители на музиката и танците! Искам да поздравя с добър ден и добре дошли всички участници и гости на първи фолклорен събор Art Masters 2011. За мен е голяма чест и още по-голямо удоволствие да приветствам всички вас тук, на поляните пред хижа Звездица в Природен парк Витоша, всички певци, изпълнители, музиканти и приятели на българския фолклор. Днес сме се събрали тук, за да се насладим на няколко незабравими часа с вълшебството на българската музика, песни и танци и да споделим красотата на това изкуство. Днес тук няма да се раздават първи места и няма да се степенуват и класират танцори, певци или състави. Днес на това първо издание на фолклорен събор Art Masters всички ще бъдат наградени и всички ще бъдат победители. Защото в българските хора и танци, песни и мелодии няма по-добри или по-лоши. В българския фолклор няма второ място. Творчеството на всеки един изпълнител, било то певец, танцор, музикант, хореограф или композитор, заслужава единствено най-висока оценка, награда и адмирациите на всички нас. Защото нашата култура е уникална и неповторима и всеки, който по някакъв начин се е докоснал до това изкуство и твори за него, заслужава единствено нашата похвала. Преди да преминем към изявите на колективите и на танцорите, искам да изкажа благодарности от името на организаторите към всички колективи, които се отзоваха на поканата и естествено специална благодарност на спонсорите на събора, шоу агенция Art Masters, новия информационен сайт за фестивалите в България artfestivalsbg.com и разбира се, не на последно място, специални благодарности за любезното съдействие и гостоприемство на целия персонал на хижа Звездица и най-вече на управителя господин Емил Страхилов. Аплодисменти! Благодарим, Емка! Така, сега пожелавам на всички присъстващи приятно гледане и да се насладят на нашата програма. Така, преминаваме към същността на събора, именно песните и танците. Програмата ще открият танцорите от детски танцо-фолклорен ансамбъл Masters of the Dance, майсторите на танца, при 10-то основно училище Алеко Константинов в град Перник с ръководител Олег Огнянов. Формацията към 10-то основно училище съществува от 2005 година и е един чудесен пример за креативността и положителната сила на българския фолклор. За наистина кратко време, само 4 години, младите танцори от майсторите на танца при 10-то училище успяват да се докажат и да защитят името, което носят. Свидетелство за това е една от най-престижните детски награди, а именно първото място на републиканския конкурс за млади таланти Звезден миг в зала 1 на НДК през 2009 година. Младите дарования от майсторите на танца заслужено грабват първата награда измежду всички детски колективи от цяла България. Сега нека видим това, което те са подготвили за нас. Именно такова настроение. Репетитор Олег Огнянов. Да аплодираме майсторите от 10-то училище.